Добре дошъл в Лондон, моят град, където чалката вил не е чул. Особено в ардата, бе брат. Бамбините не спират да се кълчат, несъзнателно внимание се търсят, ама предизвикват само рапърът в мен. Храня ги в прав текст, ей това е Milkman. Like I always want to say, make love for it's the only way. Така че войната между чалката и рапа по някакъв начин тук са събирани надеждата за смислен текст. Отвътре всяка си раздирани. Тя ми каза, различен си момче от чалга. Клиповете ти няма как да съм това, което аз не съм. Оставам себе си момче, израснало навън. Едва ли биха те разбрали, що е то чалга или рап. Започнали от нищото, застанали зад микрофона, всеки своя поема. Така че шкитка за тухото, аз развивам някаква тема. Хайде отпусни се, дайте втори шанс. Очаквам скоро в панер на фьючеринг да ме поканят в аванс. На стартовата линия среща Милко и Азис, Кадемов, Let the Beast, Twitter into Mist. Японски артист, slow my rigs, minimizing this чалга shit. Текила, сеньорита, Галена, сигоновата цица. Азис пък таскар лица, припомни си ареста с ножица. Градеше жица, ризета ти във вторични суровини е ушита. Добре, че беше литър джак да си направи степта шак. Нахрани ви и той със страх. Да ви забравяме и жена, тази жрица с касичка в устата. 50B и пускам дръчита с празна тиква.